Ето как се приготвя качамак по-родопски. Сега ще направим, във врялата вода сложихме брашното и ще направим 3 отвора. Така. Намаляме котлончето, нека да си ври, така. Чакаме да се сготви и продължаваме с интересни моменти разбъркването на качамак. Качамачето вече е готово, сега вече трябва да се разбърка. Ето го инструмента. Бъркалка и винтоверт. Получава се уникално. Те това е. След като заляхме с масълцето, сега и малко меце ще направим така кавърница и накрая с сиренето. Сиренето най-накрая. Те така се прави качамак по-родопски. Ето и крайният резултат. Добавихме масълце, телешка кавърница и накрая малко сиренце. Те това е качамачето.